Ето така изглежда място, където е 13 000 евро на квадрат в абсолютния център на Мюнхен. Искам само да ви покажа колко много пространство и зеленина и колко много хубави места, където мога да излезнеш с децата, мога да отидеш да поиграеш, мога да отидеш да спортуваш. Има тук и затова цената е такава, не само заради жилището. Ето вижте. Това са чисто нови блокове. Завършиха ги съвсем скоро и буквално изглеждат както на уебсайта, когато си избираш апартамент на проект. Много прави впечатление как всичко е абсолютно организирано, цветовете са балансирани, изглежда наистина много добре. И вижте какъв парк има около това място. Един от най-хубавите нови квартали в Мюнхен. И няма да измервам колко е голям тротуара, но той е доста широк и всеки може да излезне, децата си да поиграе на тази поляна. Абсолютна свобода да правите каквото желаете. В същото време имате пешеходни зони, които са огромни. Поне за нашите стандарти имате пешеходни алеи и цялостна визия на това как един квартал трябва да изглежда. Което за мен е наистина много ценно. Затова квадратният метър струва 13 000 евро.